Вниманието и на гранична полиция, и на българската армия нито за секунда не е било отклонено от охраната на границата. Възприемаме тази мисия изключително сериозно, заяви вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. От 6 август до този момент не са допуснати на българска територия 232 нелегални мигранти. В района на Малко Търново заедно с гранична полиция действат около 50 военнослужещи от 68-ма бригада. И тъй като последните месеци имаше опити за спекулация, че едва ли не държавата отхлабила охраната на границата, а едва ли не вкарваме и нелегални мигранти тайно нощно време на военни летища, е хубаво да се види, че вниманието и на гранична полиция, и на специалните сили, т.е. на българската армия, за секунда не е отклонено от своята основна задача да охраняват нашата граница и да не допускат нелегално навлизане на имигранти в България. Затова искам да благодаря както на офицерите от българската армия, така и на комисар Попов, гранична полиция. Прекрасно се работи с момчетата от гранична полиция в този регион. Тактическата група за специални операции по границата разигра различни ситуации и демонстрира работа на секретни постове. Въпросните постове са незабележими за нарушителите. В това се убедихме и ние на място. В какво се изразява спецификата на задачата, която изпълнявате? Нашата задача е да организираме наблюдателен пост и да наблюдаваме участък от държавната граница. И при положение, че забележим хора, които преминават границата, веднага се обаждаме в центъра. Там вече решават и продължаваме наблюдението, гледаме групата къде се насочва, какви са намеренията им и постоянно подаваме информация в центъра. Това е станцията, там вече решават какви групи, какво ще праща там и така нататък. Вие сте въоръжени, при какви обстоятелства имате право да използвате оръжието? Използваме оръжие единствено ако започнат да стрелят по нас, ако употребят оръжие срещу нас. Само тогава. Оръжието е само за наша самозащита. Като цяло трябва да бъдете невидими такива, каквито бяхте допреди да се покажете. Да, въобще не трябва да забелязвам никой. По колко часа дежурите? 24. 24 часа сте в тези храсти? Да, като сменяме се. 2 часа единия наблюдава, другия спи и после обратното. И 24 часа престояваме тук на местността, после да нас сменят. Командирът на 68-ма бригада специални сили, бригаден генерал Явор Матеев, посочи, че в последно време е засилен интересът към формированието. Бригадата е обявила 28 вакантни места, които до декември месец трябва да бъдат заети. Мога да кажа, че при нас военнослужащите идват най-вече от това, че имат изключително желание за служба, за изпълнение на дълг и любов към отечеството, така голяма нужда от адреналин, защото при нас има много адреналин, такава ни е професията, и поставят някои други материални неща на последващо място и равнище. Така че, а и ние правим всичко необходимо, чрез пропагандиране, чрез разяснителна кампания, чрез ново патриотично мероприятие и мисля, че до нова година ще успеем да вземем последните вакантни длъжности за кадрови войници. Ако се наложи по-сериозна охрана на държавната ни граница, армията е готова да активизира 2700 военни с близо 500 единици бойна техника.